3 бюти съвета от баба ви. Честно, първият е колаген. 100% чист, истински колаген. Пия го от 7 години и няма по-добро средство за това да изглеждам добре. Ива, като професионалист, ще ви каже за 3 поне основни предимства на колагена. Пийте този колаген, бе хора. Пийте го. 3 причини защо е полезен колагена. Защото аз и да им кажа, че го пия колагена и съм много добре, те искат професионалист да им го каже. Добре, научно им го кажи. Ще им го кажа по най-елементарния начин. Първата причина е бюти причина. Коса, кожа и ногти. Факт. Прекрасни са ти. Втората причина за заздравяване на чревната флора. И третата причина е пред менопауза и по време на менопауза. А пък сега в менопаузата, ако знаете колко ми помага, хора, пия вече, ето колаген го пия от 3 седмици. Свалям очилата. Днеска съм края на работния ден, хора. Добре съм. Да, и моите фини бръчици, между другото, те се поизчистват. Благодаря на този колаген. Не ви трябва нищо друго. Измивате лицето, мажете някакъв приличен крем и пиете колаген. Това е. Просто е. И то качествено. Естествено.